Ето сега Господ трябва да се усмихне на Левски и Левски да вкара гол. 20 секунди до края на продължението от 8 минути. 0-0 между Левски и Сабах. Зад топката номер 22. Влезе като резерва и представил се доста добре Мазир Суа. Внимание! Мазир Суа се засилва. Центрира. Удар с глава. Гол! Боби Рупанов! Юношата на Левски, Рупанов! 1-0 за Левски! Прекрасно центриране на Суа, страхотно изпълнение с глава на Боби Рупанов! Борислав, 7-7. Рупанов! Пенерчетата са запалени в трите сектора. Край! Край, уважаеми слушатели! Левски победи! Левски победи с 1-0 гол на Борислав Рупанов и ще бъде с предимство преди реванша. Стефан Стоянов и Валентин Гранчаров, Дарик Радио, стадион Георгия Спарухов, София.